Здравейте хора, моето име е Павел и искам много да ви благодаря за подкрепата, която оказвате към мене. Направо не мога да го опиша, наистина много ви благодаря. За една седмица стигнахме почти 1000 абоната, остават още малко, като най-вероятно в деня, в който гледате това видео, може би ще ги стигнем. Също така стигнахме почти 10 000 гледания. Също може да ги направим в деня на пускането на това видео, така че наистина много съм ви благодарен. Имаше хора, които питат защо правя друг канал, има ли смисъл и така нататък. Сега, в този канал и за този канал само, ще ви покажа как става монетизацията, ще обсъдим има ли смисъл, може ли да се издържате с тези пари и така, заслужава ли се като цяло отделянето на такова време. Вие сами ще се прецените колко пари може да се правят, колко си заслужава това отделено време, което се отдава и така. Но ще видим някои от следващите видеа. Може да е следващото, не знам, не съм го решил още. Също така ви подканвам да се абонирате за канала. Благодаря предварително, а ако вече сте го направили, страхотни сте. Днешното видео е потикнато от един пост, който видях за парите. И също така си припомних, че не съм доволен много от нашите банки. Първо, че таксите им никак не са малки. Скоро ми се случи нещо. Един банкомат, който не е към моята банка, ме глътна картата. Което беше доста неприятно, защото точно в този момент ми трябваха и пари. Не можах да изтегля пари и трябваше да чакам да стане време за зареждане на банкомата и евентуално хората да ми върнат картата, само че правилата им не са такива, те я спращат до тяхната банка и евентуално от тяхната банка към моята банка. Да, ама не. Отидах си в банката, платих си таксата за преиздаване на картата, което е супер неприятно, защото това не е изобщо по моя вина. И така, отделно, че имат според мен много високи такси за тегляне на средства. Примерно, но около 1000 лева са 3 лева, което е абсурдно. Аз в Германия се спомням, за тегляне на пари нямаше никаква такса. Колкото искам да тегля, като имаше някакъв размер, мисля, че до 2000 евро, ако не се лъжа, но да не ви лъжа, но нямаше никаква такса от тегляне на банкомат. Това, което ми припомни този пост, беше как банките работят с нашите дигитални пари. И ще ви дам пример, който е много прост, вие сигурно сте го чували, аз само ще ви го припомня. Взимате тези 100 лева и отивате на ресторант. Хапвате, пивате с приятели, доволни сте, плащате си сметката, давате 100 лева и готово. Оттам нататък, собственика на ресторанта взима тези 100 лева, на следващия ден зарежда ресторанта, плаща заплати или пък отива на фризор, да речем. Той също си плаща тези 100 лева за услугата и така, през колкото и ръце да минат тези пари, стойността на тези 100 лева, хартиените, не се губи. И сега си представяме обратната ситуация. Отиваме на ресторант, но не с тези пари, а с нашата карта. Правим 100 лева, хапване, пиване, ихо-ахо, знаете как е, идва време за сметката. Плащаме сметката, само че в момента, в който плащаме сметката, на собственика на ресторанта му удържат някаква такса за превода. Оттам нататък тези 100 лева вече не са 100 лева. Да речем, те са 98 лева. Не знам колко е таксата, но предполагам, че е около между 1 и 2%. В някои случаи има и някаква твърда такса или комбинация между двете. Да речем, че за нашия пример е 2 лева, което е прекалено много, но да го речем 2 лева. Вече собственика на ресторанта има 98 лева. Той отива с своите 98 лева, да речем, той отива на фризьор, на кино, на каквото и да е, плаща тези 98 лева, пак се удържат, само че от другата страна, вече от на киното страната. Тези 98 лева, да речем, стават 96 лева. И така, през колкото повече ръце минават, тези 100 лева, тези през картата, намалят. Тоест, тяхната стойност се губи в такси.
отиват всичките в такси. И аз съм писал тук: струва ли се при всяко плащане да даряваме част от парите на банката? За мен лично е много удобно, но и е много скъпо това удоволствие. Другия въпрос, който ме се въртеше в главата: не трябва ли да получаваме някакви дивиденти, че позволяваме на банката или че си държим парите при тях, а те си работят с тях и печелят на наш гръб, на нашите пари, други пари. Тоест, те може да отдават кредити, може да ги въртят на фондови пазари, на акции и така нататък. И те да печелят с нашите пари. Ние това не го знаем как е, защо е. Най-важното за нас е, че когато ни трябват пари, можем да отидем и да се изтеглим. Преди години имаше вариант да си отвориш депозит в банката, да речем имаш 20 000 лева и те всеки месец се трупат някакъв процент от сумата. 2, 4, 6, по едно време имаше доста големи проценти. Това вече май го няма. Или ако го има, то ще е 0, и някакви проценти до 1%. Не знам, трябва да питам бота. Понякога ще ползвам във видеята и отговорите на ChatGPT. Така. Има ли банки в България, които предоставят процентни лихви за депозити? Добре, излъгах. Има промоции и има лихвени проценти, които банките могат да осигурят. Като тук ми дава 7 банки, няма да ги изброявам. И процентите са от 0,1% до 1%. За по-кратки влогове, като те са от 1 до 3 месеца, от 1 до 2% за по-дълги, от 6 до 12 месеца и от 2 до 3% за по-дълги срокове. Не знам колко са, 2 години предполагам. Аз се спомням, че имаше моменти, в които тези влогове бяха около 5-6%. И се връщаме сега и на тази част. Разбира се, всеки сам решава как да управлява своите средства. Много хора ценят удобството на картите и възможността да плащат онлайн или да не носят пари кеш в себе си, но има и такива, които смятат, че плащането в брой ги пази от излишни измами, такси и им позволява по-добър контрол над разходите. Но ако пазарим в брой, така парите почти е сигурно, по-голямата им част поне, че остават в местната икономика. В крайна сметка, дали ще плащаме в брой или с карта, зависи от личните ни предпочитания и навици. Аз и двата варианта ги предпочитам, поне за сега. В Германия бях свикнал да плащам основно с картата, но тук взех пък да свиквам. Единственото, което ме дразни, е високата такса за тегляне от банкомат. Може би има и банки, които нямат такава такса. Моята има. Аз съм на ДСК. Важно е обаче да осъзнаем, че плащанията в брой позволяват на една и съща банкнота да се завърти многократно в реалната икономика, без да губи стойността си. А плащанията с карти, макар и бързи и удобни, имат своята цена под формата на такси, които с времето могат сериозно да намалят сумата, оставаща на разположение в ръцете на хората и бизнеса. Така че това е най-хубавия вариант, най-добрия за плащане, но това е най-удобния. Вие се преценяте кой да ползвате. Отново искам да ви благодаря за това, че сте с мен, че отделяте от времето си да гледате моите видеа. Също така искам да ви кажа да не се впрягате. Видеята, които правя, не всички имам предварителна информация за тях. Не съм някакъв вундеркинг, не знам всичко на света. Опитвам се да намеря информация в интернет. Също така, примера ми е за соца, видеото, с което обявявам цените. Там съм намерил документи, в които има изписани цени. Аз съм ги прочел и ви казвам горе-долу за коя година са. Има хора, които пишат, че не е така. Не знам кое е вярно, но не се палете много. Това е просто... Забавлявайте се, прикарвайте си хубаво свободното време. Надявам се да ви е приятно тук, в моята компания. И благодаря отново, че бяхте с мен. Ще се видим в следващото видео.